Тръгна записа. Трябва да извикам Исо. Добре. Исо! Дела, че почна записа. Нека си работи той. Ти няма ли кое ти го монтира? Кое? Е, какво ще го монтираме? Специално. Ако искаш, отиди само. Не. Мръдни. Няма проблем. Добре. Ето ще не много дълъг клип. Здравейте, драги абонати на канала. Както знаете, имаме промоция на шведски стили в момента. Обаче имаме голям проблем. Не се купуват, независимо от безкарамиската цена. Кое ще рече, че има две хипотези. Или хората няма пари, или невярно, че стилите са качествени. И затова, за да решим тези проблеми, съм поканил господин Красимир Дунев. Вице-олимпийски шампион от Атланта, 96 години и японски шампион от Япония. 96-та. Пак 96. И вице-световен, нали? И вице-световен. Да. И до мен е Исус, който е... Аз по акробатика, спортна акробатика в един отбор с четворка в щатите за младежи съм трети и на европейско имам два медала, сребърни и един трети бронз. И си треньор в момента. Да, и действащ национален състезател. Да, и състезател. Спортна гимнастика. Те ползват вашето снимане тук от април месец, нали така? Точно така. Април месец. И идеята е да потвърдят, че снимите, независимо от ниската цена, имат добро качество. Абсолютно. Каше нещо. Ние се намираме в Националния център по спортна гимнастика. Тук се подготвят нашите национални състезатели, мъже, жени, юноши и девойки. Има също така и много така подготвителни групи. Имаме инсталирани 4 шведски стени от април месец, както каза Кирито. И съм изключително доволен за цената, качеството, което получихме. Стените са абсолютно невероятни, професионални са, използват ги всички и искам да ви кажа, че не се чудете хора, това са наистина професионални шведски стени на много здрави. Много здрави, да, на супер стени. Тогава пропорцията е валидна до края на месеца. Петци. Кога е станало? Дано звука да е добър. Да. Аз забравих да им кажа, че ги правя заради мен, почнах. Защото видях какво става там другите цели. И ми трябваше да мене стена и...